Днес ще се опитаме да направим далгона сладките от играта Squid Game. Първо смятам да ви покажа как всъщност стават те. Започва се разтапя. После смятам да играем. Самото ниво от сериала. Да, смятам, че ще бъде интересно. Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петът с Зарко. Ще ни трябват формички. Както знаем, оригиналните са триъгълник, квадрат, кръг и най-сложната форма чадър. И смятам да се опитам с това да направя по някакъв начин чадър. Но ще видим дали ще стане. Какво ще ни трябва е... сода. За разбъркването ще ни трябва дървена пръчка. Не знам. Най-важното е са именно тези... Принцип, рецептата, която видях... Нищо не запомних. Та, ще импровизираме. Буквално ни трябват два продукта, както ви казах. Содата и захарта. Та не е нещо сложно. Самия процес е сложен. Окей, работи. Ооо, то започна да пуши. Добре. Ти си го включил на максимално. Една лъжица. Две лъжици. И три лъжици. Ще ни трябва... Започва се разтапя. Аз ви казах, то е лесно. Аз си мислех, че ще отнеме много време, затова спрях камерата, а то са втични за буквално няколко секунди. И аз забравих следващата стъпка. Содата. Ето е следващата стъпка. Аз ги разбирам тия работа. Давай, бебе! О, майко мила, сигурен. И вижте, тук се получава някаква реакция. Сега. О, ма то наистина се получи някаква реакция. Съсипване на тиган. Ти обиди, може си ги запажи за себе си. Мисля, че трябва да изчакаш малко. Какво става, бе? Това е просто тъжно. Може би. Олио. И така, да не залепва, разбирате? Аз съм умен. Аз като един страничен наблюдател искам да кажа, че тук уха е на захарно петле. Не вярвам, че тая рецепта, която гледах за три лъжици, е правилната. Ще успеем. Чай да го намаля. Толкова слагам, толкова. Хоп, хоп, хоп. Можем да бъркаме. Бързо, бързо, бързо! Може би. Бързо! Къде? Бързо! Олиото. Моля те, моля те, моля те. А, формата! Забрай формата! И в този момент всичко се обърка. Искам само да видите колко разбити имаме. Искам да видите как буквално от 2 часа се опитвам да ги направя. 2 часа. Два дена по-късно. Какво се случи? След 5 часово печене всичките бисквити, които правихме, се пукаха. Моля ви, харесайте видеото и в момента нека ви обясня на бързочко какво всъщност трябва да направите. Слагате 3 лъжици на тигана, бъркате го с дървен предмет. Не на дървен, дървен. Веднага след като се втечни, слагате буквално щипка сода, моменталически го слагате на хартия, отгоре слагате студен метал, намазан с олио, защото иначе ще залепне, и слагате вашата формичка. Това е. Бисквитките, които имаме в момента, оцелелите, защото имаме тук една с квадрат. Току-що, докато всъщност ти говореше, се пукна и сърцето. О, майко моя.
Ето тук се пукна. Да. Та, за всички вас и за Йоана, защото Йоана не знае какво всъщност ще правим, освен че казах да вземи игли, буквално в момента в игра на калмари взимаш определената бисквита и за да оцелееш и да спечелиш милиони, само че тук няма спечелим милиони, ми ще спечелим 100 лева, ще трябва да изкараш определената формичка. Ако не, умираш! Моето произведение беше двоен геврек. Геврек! Беше. Между другото, ако искате по-здравословен вариант на тези бисквити, можете да вземете бисквитите от Jim Beam, които са пълни с протеин. Използвате код RIVE5, така подкрепите мен. Вие получавате качествени добавки, Jim Beam са доволни. Има различни видове неща, които може да си купите от здравословни храни, до любимите ми добавки като протеини, азотни бустери и мултивитамини, които всеки един човек трябва да взима. И също така може да вземете сак за тренировка, който има специално отделение за обувките ви за тренировка. Използвате код RIVE5 и се възползвате от 5% отстъпка. Коя избираш? Може ли моето геврейче? Е, то е вече щупено, не! Да, бебе! Човек, няма да минеш с това! Не, няма да минеш с това! Искал си геврека! И само да кажа, че имаме една минута. А сигурно ли си так? Аааа, успя! Човек, ти взе квадрата. А който е първо и печели, нали? Да. Ой, е. Може и двамата, нали, да спечелим, но трябва да съм голям оптимист. В принцип? Пробвах мъничко от тук. О, не. Бебе. Какво стана? О, не, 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 не! Ами, Йоана е мъртва. Човек. Ама имаме три опита. Звездата. И искам да ви кажа, че това нещо е карамел. Перфектно. Стига ли! Добре, значи остана още една. Последно, да. Защото ние всичките ги опустошихме, хора, гледайте. Хора, не знам. На мен много ми харесва това предизвикателство, освен, нали, самия сериал. Между другото, напишете ми кой... Старт! Между другото, напишете ми... О, боже, господи, човек, стига! Не ти ли писна да ме убиваш всеки път? Знаеш какво? Ще ти прехвърля 100 лева. Това е последната бисквита. Окей, okay, това е квадрат. Ако щупиш квадрата, човек, ти ми даваш 100. Добре. Ако не го щупя, ти ми даваш 100. Добре. Ето, пращам ти ги. Искам да ви кажа, че ръцете са ми толкова мазни, защото слагахме толкова много олио, да, за да не залепва. Това мисля, че е голяма стъпка, между да запомните, че наистина трябва леко да намажете определената формичка за олио. Ето. Не знам дали се вижда до там. Да, прати ми ги, аз ще им ги покажа. Баса си е бас. Давай, а така. Та, както сте се сетили, сигурно, нали, баса си е бас, наистина тя ми се прати столя, но разбира се, ще ги върна. Важното е, че ги прати. Та, смятам да дарим една част. Има в Revolut, тъй като ние използваме Revolut. Върли фенове на Revolut. Да, Revolut, ако не използвате Revolut, може да използвате моя линк долу в описанието. Така аз ще получа комисиона и вие може да си направите профил в Revolut. Revolut е онлайн банка, между другото. Ето Donations и може да си изберем... Има Bulgarian Red Cross или на български, български червен кръст. 100% от донацията ще отиде за тях. И... 20 лева. Бум. Готово. Надявам се да е харесало видеото. Чакайте! Трябва и вие да го направите. Не да, яко е. Може би, трябва да съм честен, въпреки уния 5 часа, които изгубихме в понеделник да го снимам, защото сега е четвъртък. пак се заслужава. Та, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати и до следващия петък. Peace.